При задръстване на дробилката на чипера, самичко спирали, намалявали оборотите, връщали? Това го прави. Този възел като цяло съм го виждал да работи и добре работи. Защото по-добрите това правят, като са задръсти подаването да не тормози, връща го. Има антистрес. Този дистанционно тук си го управлява. Антистрес всичко си има там, намалява, спира, подава, трябва да няма проблем. Само си го подава. От тук. Цяло е добре, защото виж тук го фърля на едрия чип, после го досмила тук на тая чукова. Прахоляк хубав или вие не сте го завъртали, не сте милели с него тук, в базата? Нямаш. Пробва ли си? Пробва. То, че имаш, ама сега... Той моторчето е колко? 45 кВт или повече ми се вижда? 55 кВт. 60 мисля, че. 55 аз го видях, ето. 55 кВт, аз си правя. На 3000, ами. На 980 оборота, той е ниско. Това си има отделно управление, отделно табло. Това табло е за двете машини. Ами тук вече е тая дробилка с шнек. Това е чукова дробилка, която би трябвало да... Това и то си е украинското, нали? Да, той е комплект, който трябва да смели... Маче милотенчика, кожуха. Еми, ще го видим. Би трябвало да е добре, тук е добре, виж, тук е по-дебел. Да, то бие надолу и долу вече уякченото. Тук няма проблем. Въпросът е, че няма да може да направи много големи количества, ако е влажен материал. Колко е той мотор? Той ли е такъв? Той е по-малък. По-малък е точно мотор. Можем ли да отворим таблото, да видим вътре как е като комплектация? Тия неща ги пасят като очите всеки от Имаш ли нещо в теб? Ключ, отверка? Аз нямам. Значи те, които ги внасят тия работи, аз ги познавам. Лично хората знам. Тоест всичко е минало през един там доставчик. Да. Познаваме ги всички, така че те ще съдействат, няма проблем. Да, за това може да имаме съдействие. Въпросът е за пускане на стройки, евентуално, защото едва ли са оставили тук някакви указания, някакви инструктажни. Не, има една тетрадка за инструктаж. Една папка има това. Ага, за инструкция за експлоатация. Ами затова няма проблем. Добре. Ти щом ги знаеш хората. Аз ги знам, но ми трябва после да ги обединим. А тук като се слагали, аз гледам кабелите са подведени. Не е ли завъртано нищо от тях? Завъртано, това всичко е завъртано. Този възел е завъртан. Ти всичко... Поне аз съм свидетел на този възел. Добре. Тук изсипва вече това. Това после е правилно, нали? Моля? После е правилно това. Да, това е вече. Защото този ъгъл не може да слечеш материала в него. Какво не може? Много е малък ъгъл. Това тук си натрупа и си взема само от шнека и тук. Това тук си стои материал, ако има повече нещо. Макар че то отпада директно ще го вземе. Някой са напълни, няма. То няма къде да е. Те ще ръчкат. Друг начин няма. Трябва един човек да ръчка с нещо да го такова. Виж кой е. Иначе би трябвало да има една бъркалка, която да го такова. Да. Ама това после ще го оптимизираме. Сега въпросът е да заработи. Да читаме това ключенце тук. Има си пускане. Звезда триъгълник, има си. Евентуално за настройката на електрониката нещо, ако има допълнително. Те ще дадат. Ленце. Там нямаме, тук нямаме проблем. Сега ти нали си по тия неща? Да. Добре, значи заготовката да кажем, те са го пробвали, защото тук каквото и да е, шнек, нещо за движване, посоки, това се оправя. Да, тук няма нещо особено. Сега? Тук се кажи. Да, подред горивната камера, на ръка се зарежда с каквото имаш. Капаци... Горивната камера трябваше да се зарежда автоматично и не е донесена. Трябваше да се зарежда с чип. Тоест, тук трябваше да има един автоматичен бункер. Бункер с автоматично подаване. През горния отвор ли е предвиден или? Горния отвор, да. През този да вкарва чипс. И бяхме говорили за опции отвън. Те са там, където спряхте до него разтоварящи. Това трябва да прави разтоварящи, нали? Да. През това разтоварящи да пристига и чипс от гората, от мобилна дробилка
А тук е волно да се подаде на ръка, когато е нужно. Да. Отстрани, да подаваш на ръка някакви. Отзад има ли движение на тези клавиши там, деца? Нещо или не? Не, те с ребра няма. Няма. Защото това са чугуини ребра, между тях въздуха вкарват. Скарата не е подвижна, няма подвижна скара. Не, долу не е. Чакай да погледам. Това директно, оттам пада надолу и изгаря и всъщност пропада през това. Пелината долу и на ръка, предполагам от тук го чисти. И отгоре. Няма автоматично го чистя. Голяма изглежда, може би има необходимата мощност деца, за 2 тона деца си дали. Сега, тая зона какво прави? Трябва да е спругасителна. За лабиринт ли е? Вътре? Няма видя. Това не го видях в момента. Предполагам, че е спругасителна. Да не удря на огъня направо ми преграда и да става лабиринт. Прегради, да. Виж, между тях има ли преграда долу, нагоре. То може би е зидана да е даже. Зидано, това е тухла. Зъб има ли те? Леко да не се отцапаш, ти ще слагаш. Няма нищо. Колко ли е цялото? Тук има един отвор само, прорязан, иначе няма никакви такива... Къде има отвор? Тук има едно, като е изиданото. Просто е не, иначе огъня оттам може да дойде тук директно, така ли? Да, директно. Няма никакви... Няма за такъв преграда, да удари и скрите да ги смъкне надолу. Не виждам. Може би трябва да се сложат допълнително. Не, това през изидането се прави. Така ли? Да. Ако е с тая функция, защото те го вкарват директно в... Няма никъде ламари. Те изкогасители са едни ламарини. Или ламарини, или чугунини зъби, такива... А следващата секция, какво предназначение е? Поне като обяснение. По-скоро, виж, може би отгоре някак си влиза това и после влиза долу. Към това има ли някаква допълнителна турбина? Че гледам, там има 2 турбинки. Не, тази турбина всъщност е турбина, която да отвежда турбина, в случай, че не работи голямата турбина, която е отвън. Понеже голямата турбина отвън, доколкото спомням е 40-50 кВт мотор. Вентилатора, големия. В случай, че тогава не работи цялата система, тук има някакъв дим, за да отведе дима през... Това е тая турбина за тази цел. Тая е за димните газове. Онова си обикновено, онова е... вкарва първичния въздух, да. Но то няма вторичен. За разгаряне, то няма вторичен. Той нещо регулировка има ли? Няма, той не е връзвано. То не е вързано, но това трябва да работи, то без него трудно ще го разпалиш. Да. И ще отваряш вратичката, то се смучи по-малко, ама ще взима отгоре и няма гори пълноценно. Тая турбина е, за да показваш за вторичен, за такова, за димните газове да ги отведе. Да, явно е тя. Тя не е Ами монтирана. може би, който е слагал тук е видял, че има тяга комина. Достатъчна и може и без него. Макар че за големи мощности... Това е за запалването и после се затваря това и тръгва натам. Хубаво беше да има и турбинка, но би трябвало да работи така. Да, бе. Така, това е комина този, който при запалването, това е камерата. Тук е предполагаме, че това са изкогасители. А следващата секция, тя има и прозорче. Някакво или какво. Това трябва да е изкогасител. Може би да, това е изкогасител, но някакъв успокоител. Успокоител, да. По-скоро тук нещо. Да, успокоител, а той да е изкогасител, тук да е вече. Добре. Барабана, 3 слоя ли е? 3 барабана ли са един друг? Това е там. Този дет се върти, да. 7 киловата и половина, като го гледам. Документацията имаш ли някаква документация? Има в една папка отения да видим това, което е като оферта, като параметри. Като параметри.
То тук има някакви книжа, това си на... Това дали е много или нещо рязано? Как програмируем контролер? Кажи покато с ламаринова, вътре не се знае. Не, това е изолацията, след ватата са сложили тази обшивка, ама... Вътре самия цилиндър, дали е нов или е... Не знаеш как ги правят? Режат едни такова цистерни и вътре ги... Такова. Предположим, че все пак това е много желязо. Значи трябва да е трислойна, според мен, тръбата. Да върви, да върне, пак да върне. Що ми е 50 кВт крайната турбина, тя иначе тук и с 10 кВт, ако няма съпротивление, ще го дръпне. Като му трябва за управление. Как се обслужва това нещо? Как се влиза вътре някакво такова? Ами в Дъбравино режете една дупка с електрожена, едно циганче пълзи напред и отзад после го издръпват за краката. Аз ти казвам как ремонтираха там сушилата. Разстоянието е 30 см между цилиндрите, как да влезе. И беха вкарали с материала някакъв голям камък и той дрън. Трябваше да го извадят и така става. Не е смешно обаче. Това е сушилната. Следващия възел е отвън. Там е турбината с циклон. И шибърния затвор долу. Шибърния, да. И вече от тук в приемния. Тук идват, едното идва директно от това. То отгоре е затворено плътно, нали, да не дига прахоляк. Кое? То ще дига. Тук се събира си материала отвън, след сушилната. Води го натам, отива да се... Изважда го вече там със слония шнек, да го изважда. То го бута натам. То го избутва и шнека го поема и го вкарва в това такова, откъдето черпи за пресите. Това, което ти показах на снимка. Тук вече има прахоляк, защото е сухо и тук вече трябва... Тук ще се затвори по някакъв начин. Но аз мисля, че тук ще има проблем при тая връзка. Защото няма да може да осигури непрекъснато подаване. Да, ще бъде туп на пулсации. Това трябва да се оправи. Трябва да се оправи бункер. То при вашите машини там на Калса, тук си има още едно шнекче. Да, то си има още един шнек, но този шнек е доста късичен. Ето му водата. Къде беше водата? Ела да видиш. Ето е. Е там. И там си има дюзичката. А тук е импулсно, предполагам. И настройва тук колко да е цъка. Това му е, виж, метал, такова, магнити. Ага. Като последна вече такова... Защита. Защита за... ако има нещо. Да не влезе в пресата, но това е бак. Чуковата мелница обаче май няма никаква защита от метал, трябва да погледнем. Тя трябва да е някъде на транспортьора. Тук също го има. Иначе... Тук го няма. А иначе това... колерите и другите работи. Вътре всичко е сложено, това вече... Не, регулировката е механична, нали, чисто... Там нали си трябва лофтомера. Човек, който ще го настрои. Просто... Там си има настройки, има да се хора, има специалисти. Тук излизат пелетите, пресяват си. Това си тук е... А това връщат ли го обратно? Долу го събира и го връща, къде го качва. Май вън го изпраща, тая тръба отиваше вън. Тая тръба отива... Събира и другото от охладителя. Това и ги качва горе. Да, тя излезе и там към единия бункер.
Да. Така. Охладителя Който е... до тон ще да му е извор. Поне с тия размери. Един тон ще прави, тон и нещо, нагоре вече ще бъдат топли. Не знам точно какъв е вентилатор. Толкова се наложи, може вентилатора да се промени. То това е при и тази изградена система, това е нещо... Тук аз още имам охладител, не е проблем. Да, и това е. Сложим още един на по-късен етап. То да тръгне и да почне да работи, да почне да си връща вложенията. Това нещо с тия тръбички не трябва да знам. Имаш опит с това? То на Херикс вентилатор. С тях работя. Да, те ги предлагат и те, иначе ги има и в... Херикс, той Бенев работи с тях, Да. Аз ги знам от 93-та година. Един приятел им рееше на Лазара Охлювите тогава. Значи това нещо е някаква бъркалка си. Бъркалка. Аз да ти казах на Веско Арчинков се наложи после му сложа бъркалка. Защото макар, че е хомогенизира материал и е такова, пак му забиваш. Първия шнек. Той ще не успее да прокара количество, което ще трябва да пресне. То зависи от обороти. Той я виж, че няма редуктор, той е директно на ремъчна предавка. Той може на максимално, да. Той ще блъска и 3 тона ще качи. Много е сложно с тия шнекове. Аз съм брал много ядове. Не, ъгъла, значи шнека от 20 градуса нагоре смъква 40% КПД. А той е над 45 тази. Това всичко трябва да се пусне да работи и тогава ще го умуваме кое може и кое не. Не, ако имаше височина, тия неща се правяха по друг начин. Да. Това е основният проблем, че е ниско. Че е ниско и той заради едно до друго и те, за да не го разпъва много, е дигнал шнека. Но докато не се прокара материал, не може да го видим. Но как мислиш ти? Как го видиш? Ще се справим? Трябва да го помадруваме малко. Тая клапа за какво е тук? За механични примети или нещо? Или за чистене? Това ли? Да. Предполагам нещо за такова, за чистене. Не са ти го обяснявали. Обяснявали, пък не съм проверявал постоянно. То са прекалено много нови неща, че... Нещо такова е. За почистване на системата, ако нещо за дръжки. Тук ще прилеси нищо. Не, ако е по-влажен материал, може да стане налепи и да се налага да се чисти ръчно, да се вика. Ела да видим отвън това. Да снимаш нещо. Тук нещата са ти ясни, нали? Да, те. Аз стои погледна, ти нали беше снимал вътре. С механично настройване на хлабината. Тук се настройва с ексцентриците, да. Те, предполагам, има си фабричен луфтомер такъв, да си го дали машината. Защото всека си е, машина си е специфична за нея си. Изглежда добре, черволките матриците. Дай един център, един чукни върху кулерите и ще видиш. Ако отпечаташ център върху него, значи не е баш. Направили точка, значи нещо термообработката не е като хората. Принципно е италианско това. Или такова трябва да бъде. Италианско, да. Трябваше да бъде немско. Не е проблем. Пресата си е... Това не е проблем в случая, нали? Обаче тук гледай, това не са го затворили. А това що така е отворено? Не са могли да измислят връзката. Те са го... Тук там, другата страна съвсем, да. Трябва да няма тук отворено. Виж как стои малко. Няма, той се върти с много големи обороти и това е като облак прах. Тук трябва да се затвори. Тук ще пуши, напред. И то връзката трябва да стане по-стабилна. Него тук няма нищо да прави. Това трябва да се оплътни. С гума ли си? Той има ни гуми, които така да се плащат. Прилепващи гуми. Да, трябва виж както е направено, да може да се отвори, без да развиваш някакви болчета или скоби. Защото трябва постоянно да се отваря в началото. Да. Там да му удобно с дрелката. Тук няма металните такова ги няма тук. Магнитите. Магнитите, да, за плащане. Това тук би трябвало да няма проблема. Да. Малко ми се види всичко, ама... Аз съмнявам, че ще може да го пресява добре с това.
Значи едно китайско, дете казах, че взехме от една линия китайската, беше 1/3 по-малко и го даваха за 350 кила. Моторчето колко е? 0,37 ли? На това. Без очилата не го виждам. Какво пише? Киловати някъде? 0,30 30. Малко съмнително. То зависи и колко излиза материал заедно с пелетите. Нали? Ако не е хубаво пресовано, можеш и 30% да ти излезе трици заедно с пелетите. И вече тогава да има трудно да отделя. А това нещо познато ли ти? Ударно-ботална. Италианците са цари там, но не знам тя каква е украинска. Украинска. В Македония една такава, гледахме даже ония, щеше да ни я подарява, ние да му дадем една шнекова преса. Би трябвало да заработи това чудо. Ще работи. Само да му оцелиш влагата. Да. Защото това е много важно. Тук едни пружинки трябва да има на тия винкели, по-начестичко. Защото това е допълнителна спирачка за задържане да може да набие. Тук виж това как ми се вижда малко скривено. Така ли правилно? Той дървото там не е толкова сбито, тъй че. Това обаче не притеснява да това раздобяване, тук ще има много прах. А те е прахосмокачки? Това е за финно раздобяване. Тук сигурно да има ножове. Да. Тъй като уния италианските, само че уния... Ама няма никъде циклон нещо, филтър да има нещо. Не, то долу има на самия нож, на самия диск. Как са ножовете, долу има ни лопатки. От долната страна и те и вършат функцията на турбина. Те завихлят материала и го качват. Къде ще отдяват праха, ще има много прах. И там трябва да има отгоре да се изведе нещо през ръкавни филтри. Там да си направят и ние отгоре, да. Нагоре, нали? Нагоре. Да. Или до него може пак с тръбопровод до него да дойде. Надстройка с ръкавни филтри. Иначе това ще направи тук, няма да може да се вижда нищо. Най-вече дишането, после, особено сламата, гърлото отида. Иначе и пробите добре. И гиши е хубаво. Изглежда добре, иначе. Да. Така да ги прави. Те с колко ти е влага сламата? 10, 12? 11. 11. Тук. Тук правяха пробите, едната беше влажна, другата не беше сипана. Да има. И сега тук е. Това е система. Това е много. Това е притеснява много. Тук няма абсолютно никаква защита, нищо за метал, за тежки примеси. Е вярно, че би трябвало там да останат, след сушилното. Магнитоловител някъде трябваше да има, защото по оферта го пише. И защо го няма? Нямам идея, що го няма. Да не е на самия капак. Точно е тук се монтира в това. Той е още преди шибърния затвор трябва да е според мене. Защото иначе къса гумата на шибърния. Ема с чая напрес. Това е случайно останало някаква дребна стружка пропусната. Но иначе болче гайка, даже от самата линия може да падне такова. Да, от самата линия по пътя, да. Да се развие нещо и да си попадне, не е външно от тяло. Някъде горе сложен, защото аз оттатък нали имам фуражени, те някъде горе се закрепват магнитоловители. То не трябва да е горе, защото да е удобно да се маха от време на време, да се почиства от него буклуците. Не, той горе няма как да е. Той трябва да е там, където вече материала пада. Има... На грубото да е, освен да е на грубото мелене. Там има нещо Аз сигурно. видях, че има, ама... На чипера там да е. Аз видях, че има. Тя ще ходи. Чакай, ще видим пак. А тук трябва да има над преди чуколата, защото това е защита и от взрив. Като влезе метал и като удари. Една изкличка, Една изкличка и нещо. 28% наситеност на въздуха с прах е взривоопасно. Да. Освен това, ние препоръчваме и детектор за искри, нали? Да покаже дали въобще има формиране на искри. Да даде аларма и да изключи, примерно. Да изключи. Ако има искра, да спре инсталацията.
И да се търси причината. Бе всичко става и затегнал мотор, турбина, нещо там. Да, затегнал мотор, лагер. Разбит лагер. Почва да прави искри и веднага създава предпоставка за взрив. Това всичко тук не е предвидено. Това е шлюза, нали? Това е голям шлюз, нали? Би трябвало да върши работа. Гледам го, голям е, Спокойно ще покъсна. Абсолютно. Няма да свиря, поне като обем е добре. Аз на FIT 300 на около 250, 600 кг ги пуска нормално. А пък той е 4 пъти повече. Това ще може 2 тона да пуска. 2, 3, 4 ще може. Само, че това ще може и да се справи тая чукла, съмнявам се. Зависи как му е надробен чипс. Има ли някъде пуснат материал да го погледнем? На около 4-5 мм парченца? Там, освен около машините, метката беше бръснала всякъде. Сега няколко парченца може да останало там, да го погледнем. Това нещо как се обслужва? Тук се отваря? Тук има някакъв дървен отвор, тук отгоре има нещо. Да, тук ще трябва. Колко чука ще? 80 поне. Значи ФГФ-тата са 120 чука. Те са малко. Пази ръката, аз го Свиж да не винтила. Брой ги на една ос колко са. Тая. Не, само на едната ос бе. Хвани си едната ос. Да бе, 7, 8, 9. 9, а другите са... И те ли са 9? Да. Колко осички са? 6. 6 ли са? Или 8? Чакай. И аз по на 6 ми приличат. Да. Ето ги, виж ги на диагонала и между диагоналните оси има още две. Две от една страна, две от друга. 6 са? Да, 6 са, да. 6 сестата ги 6, да. Може повече да са 6. ФГФ-то 120 чука. Колко излязоха? 6 подели? 54. Но не знам оборотите как са. Може да е на 3000 оборота. ФГФ-то е на 1400 там. То са зависимостта не е линейна. Ми е там по емпирична зависимост. Стук материал, нали? Би трябвало да го смива. Да. То гледай, ако чипса му е на 5 мм нарязано и е малки парченца да го доразбие, това му трябва малко енергия. И той е там някъде, 60-тина. Колко я да вижда? Как го гледай, кой вижда по-хубаво. 55 пише. Обороти? 2900, да. Не, онова е при 60 Хц, ние сме на 50. 2900. Да, той ти казвам. ФГФ-то е на 120 чука, ама е на 1450 оборот. Там. Въпреки това, аз смятам, че това е малко. Не, зависи от подготовката, зависи чипса какъв. Ако е много едър, няма да смогне. Ако си направи така на малките парченца. Турбината е, че тази е сериозна. Това е огромно нещо. Ама защо не е на тампони, не знам. Да, бе, тя е директно... Да, тя е бетонира. Това ще се разкърти, да. Цялото ще се разкърти. Виж, цялото е залято. Какво? Цялото е залято и назад, дето е установката за двигателя. Не е на тампони, нали? Поне така и то от другите деца и гума и пружина. Защото това са големи инерционни маси. И това може ли да се преправи? Като се разкърти, да махне бетона само. Става въпрос, че има ли опасност нещо да се случи? Как да няма?
Това няма на къде ходи много, до сламата да стигне. И тук. Не, ако стане нещо, ще скъса е тая връзка с болтовете и тук фланеца. Нищо повече. Това е ламарина, това заварява и... Сериозни няма. емисии. Те ще го видят, този звука си промени, като се разслаби. То се чува вече, почва да дрънчи и да става по-такъв тежък звук. Доста неща са направили. Кади в Сливен, като запалиха веднъж и не са погледнали турбината, две от лопатките са свили. И като завъртяха и тя скъса кожуха и хупна през двора, 100 метра до срещу до бетонната ограда. Отиде. И хубаво, че... Това се дебалансира, нали? А тя се дебалансирала и за това? Да бе. Те са свили лопатките и това е на 3000 оборота и хебне и 16 кВт беше ония мотор. Но на 3000 оборота си е... Аз по-ме притеснява, че тая турбинка е малка да качи материала горе. Колко кубика? 4300. И това мен да. Защото тя трябва да смучи. То от това зависи и производителността на Я виж чуковете. какво пише, средно налягане ли? ВЦ, Къде беше това? това, тук. ВЦП 3,5-2. Вентилатор центробежен Прахов. 4300, 5000. Не, 3,5-2. Напор 2000, да, 3,5-2. 1600-1200 паскал. Мощност Обороти? 4 кВт. 4 кВт. Що тя качва бая на високо? Много голяма височина, да. И преходника е малко така... Преходника е малко бърз. 7 градуса. Това ли? Трябва да е 7 градуса, не по-малко. За кое говориш? Да, дифузиора. Тук, нали? Трябва да е 7 градуса. Идеята беше А той е всичко да 20. се бъде на циклони отгоре, ама той после промени нещата, няма идея. Що. Иначе става турбулент. Е тук и задържа. Задържа и ще допълни тук. Да, допълни, ще тракне защита. Все си беше даден тя от си града, била. но той си беше отворен покрив си нямаше. Нямаше Което е позволявало малко да... Нали, нямаше никакъв проблем. Идейно беше, че трябваше всички циклони да бъдат качени тук отгоре и ние Да, бе, да. да направим само едно помещение отгоре върху тях, да бъдат запазени. Значи той е било И съвсем отворено. циклоните и над... Защото така? ети тук ще ти трябва изолация заради конденза. Значи тук върви и материал и влагата, която се е отделила от сушилната. И когато вънка стане студено, стените изтиват. Като стигнат стените, става конденс. Затова се слага минерална вата. Най-обикновена. А пък иначе, като допълнителна екстра, навивали сме на един медна тръба. И му вкарваме да тече водичка от чешмичката и на ден има 1 кубик и половина, 2 топла вода за битови нужди там. Да се ударите един душ работници, такива неща. Да не охлаждат стените на това. С конденза ще стане страшно, тук всичко ще бъде мокро. Зимата. Има ли то губи за смисъл? Ти си изсушил, извадил си влагата от дървесината и после тук я вкарваш пак обратно и се чудиш какво става. Точно, да. Сега лятото никакъв проблем, той ще го усети Той пред ще първите студени дни. А тук има такива. Тук като завее вятъра от Карпатите до обзор. Тук това може да го изолираме по някакъв начин. Да бе. Това е с най-простата вата става. И... Да, това са неща, които... Горе-долу ти е ясно вече. Да.